Здравейте! Днес ще разгледаме един от онези моменти във всяко пътуване с такси, който е, абсолютно ключов. Да, става дума за плащането. Ще видим как само с няколко правилни фрази, и то на два езика, целият процес може да стане супер професионален и, да, дори приятен за клиента. Замисляли ли сте се какво всъщност прави разликата? Как една обикновена транзакция се превръща в вау, страхотно обслужване? Не е просто в думите, нали? Всичко е в доверието, в спокойствието, което те създават. Хайде да видим как става. Материалът за днес идва директно от професионалния курс Taxi Talk 2025. И тук не говорим за някакви теории, а за методи, които, просто работят. Тествани са в реални ситуации, така че си струва да им обърнем внимание. И така, днес отваряме направо на ден 10 от курса. Темата – потвърждаването на плащането. Знам, може да звучи като дреболия, но точно това е моментът, който често се подценява, а пък остава, трайно впечатление. Добре, да влезем в същината. Ще разделим всичко на три основни ключови фрази. Точно те са тези, които гарантират, че всяко пътуване приключва гладко и, разбира се, професионално. И така, първата стъпка. Тя е, може би, най-важната за изграждането на доверие. Когато ясно се потвърди, че плащането е получено, сякаш цялото напрежение изчезва. Това е сигналът към клиента, че всичко е под контрол. И ето как изглежда това в действие. На английски «Thank you for the payment» и на нашия си език «Благодаря ви за плащането». Виждате ли? Просто, директно и супер учтиво. А сега е ваш ред. Кажете го ясно. Thank you for the payment. Тази простичка фраза веднага създава едно такова позитивно усещане. Продължаваме нататък. Следващата стъпка е изцяло за прозрачността. Когато ясно се каже за рестото, просто няма място за объркване, нали? Това веднага показва класа и професионализъм. И тук фразата е супер проста, но пък страшно ефективна. На английски «Here's your change» и съответно на български «Ето рестото ви». Хайде, ваш ред е. «Here is your change». Кратичко е, нали? Но показва толкова много внимание, грижа. Точно това прави разликата. Добре, стигаме и до картите. В днешно време почти всичко е с карта, така че потвърждението, че това не е проблем, е просто задължително. Дава едно такова спокойствие на клиента и усещане, че всичко е наред, модерно е. И ето как става. На английски просто казваме «Card payment is OK», а на български съвсем логично плащането с карта е наред. Кратко, точно и ясно. И ето я финалната ни основна фраза. Хайде, ваш ред. Card payment is OK. С това просто изречение показвате гъвкавост и правите нещата максимално лесни за клиента. Супер! Супер! Нека сега съберем всичко на едно място. Трите ни ключови стъпки. Първо, благодарим за плащането. Второ, връщаме ресто, ако има. И трето, потвърждаваме, че с карта е окей. Това е. Това е ясният, логичен ред, който превръща всичко в една гладка, професионална транзакция. Добре, основите ги имаме. Но сега, за тези, които искат да са една крачка напред, да оставят наистина отлично впечатление, курсът предлага нещо специално. Една бонус фраза. И това всъщност е една страхотна алтернатива на първата ни фраза. Звучи една идея по-официално и е, между другото, перфектна за дигитални плащания. Просто издига нивото на професионализъм още повече. И ето я. На английски звучи така «Payment received. Thank you». А на български «Плащането е получено. Благодаря». Хайде да я упражним и нея. Запомнете я добре. Payment received. Thank you. Повярвайте ми, използването на тази фраза определено ще ви отличи от останалите. С това минахме през основите на плащанията. Доста добре, нали? Но, разбира се, това не е всичко. Какво ли следва в курса Taxi Talk 2025? Следващата логична стъпка – предлагането на касова бележка. Да, още един супер важен елемент от професионалното обслужване, на който от курса обръщат специално внимание. И така, за финал, нека помислим върху това. Как е възможно една мъничка, учтива фраза да промени целия ден на един клиент? Как превръща нещо рутинно, като плащането, в наистина позитивно изживяване? Понякога изглежда цялата сила на професионализма се крие именно в тези малки детайли. До скоро!